Добър ден от нас. Имаме поредна ефективна крачка в решаване на проблема с двойния стандарт на храните и напитките в Европейския съюз. Европейската комисия одобри предложения от мен и колегата Андрей Новаков пилотен проект, още който в началото на тази година анонсирахме, за справяне с двойния стандарт с храните и напитките в Европейския съюз. Пилотният проект е одобрен с най-високата оценка възможна, с клас А, така че вече ще има българска програма, свързана с борбата с двойните стандарти с храните и напитките в Европейския съюз, която ще е на стойност 1 милион и 300 хиляди евро, която ще подпомага всички потребителски организации, които имат дейност, свързана с премахване на двойния стандарт на храните, с тяхната дейност, с контактите им с държавните органи, с провеждането на тестове в държавите членки, които да доказват и да се борят с двойните стандарти в различните държави. И от тук нататък, разбира се, и да могат да водят и колективни потребителски искове за обезщетения там, където правата на потребителите са драстично нарушени. За такъв общо европейски проблем, който съществува в много държави от Европейския съюз, не само в България, решението дойде от нашата страна. И то е едно от първите конкретно измерими. И качествено, и количествено. Това не е инициатива, това не е конференция или някаква кампания, а програма, по която потребителските организации ще могат да кандидатстват, и то на стойност 1 милион и 300 хиляди евро. С тези пари очакваме те да повишат своя капацитет. Дали още рано да кажем, за закупуване на оборудване, за провеждане на допълнителни тестове, за въвеждане на стандартни тестове за хранителните продукти в целия Европейски съюз, за обучение, за информационни кампании и разясняване на потребителските права, за повишаване на тяхната сътрудничеството с родни на тях организации от съседна държава или от която и да е държава от Европейския съюз. Така че с тези пари те да станат абсолютно пълноценни в това да защитават потребителите. Нещо повече. Очакваме с парите, които Европейската комисия ще отпусне по нашата програма, да направим така, че събраните данни от провеждането на повече тестове и от повишения капацитет на тези организации да послужат за въвеждане на минимални стандарти в Европейския съюз. Това, което предвижда процедурата от тук насетне. До края на месец август ще внесем изменения в европейския бюджет на стойност 1 милион и 300 хиляди евро, колкото е програмата, и очакваме от началото на 2019 година Европейската комисия да започне изпълняването на програмата. Вероятно, чрез обявяване на обществена поръчка, която с външен изпълнител, която да разпише правилата за кандидатстване. Така че надявам се още през 2019 година да имаме конкретни резултати, включително организации от България да могат да кандидатстват по тази българска програма на Европейския съюз за отпускане на грантове,